Здравейте, аз съм Дидо от България Games, правя този клип, за да ви кажа, че сега абонатите на България Games, един от тях може да спечели безплатно интро и безплатен банер, направен лично от България Games. Както казах вече един път, безплатни са. За целта трябва вече да сте харесали Facebook страницата на България Games. Ако не сте, ще има линк в описанието на клипа. Трябва да харесате този клип и да сте абонирани за България Games. Напишете в коментара си Skype за връзка и просто ако ще има друг клип, в който ще се изтегли победителя. Ще стегли с една random.org. Просто ще напиша коментарите ви, номерата и имената ви на един текстов документ и ще видим после кой е излезнал победителя. И това беше